Добър ден, аз съм Петър Тенев с поредния си клип. Днес реших да си купя чисто новите сте карти, защото реших в поздрав на оператора си, Тодор Николов, който снимаше миналия път, да му подаря оригиналните ми карти, миналите. Затова нека преминем сега директно към клипа. Това е класически клип. Ще започна направо с инструкциите. Играйте с приятели 70 или пилот, каквото и да е. И взимате тестето, разбъркано, без значение как са подредени картите и почвате. 5. И от 5 отброяте до 13, валетата, дамите, поповете и асаците са директно 13. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Така да подравна копчинката. 10, 11, 12, 13. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 8, 9, 10, 11, 12, 13. И от тези карти няма как да отборите 13, затова ги отделяте на страни. И картите завърта се с гръб към зрителя и му казвате да обърне три купчинки по негов избор. Той избира тази, тази и тази. По избор са и почвате да събирате тази и тази. И той ги нарежда така. И му казвате, че ще познаете най-горната карта на следната купчинка. Взимате и тези и ги съединявате. И отделяте 10 карти. Хубаво е да ги преброите на ум, за да не разберат. Просто казвате, тези карти няма да са нужни. Е така, но тези не са ни нужни. И сега обръщате първото. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Махате. Обръщате второто. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Махате. И останаха две карти. Обръщате тази двойка. Това беше всичко от мен. Абонирайте се за моите клипове. И довиждане. Дано ви е харесало.